Здравейте! В днешното видео ще довършваме терариума финално на Инкамаро, като за целта съм си подготвил ето тази кошница с най-различни неща. Терариум е тук долу, пред мен и нямам търпение да ви покажа крайния резултат. Като цяло знам, че ще стане готино. Идеята ми е много добра. Така че нека да започваме с отсветяването на фона на терариума на Инкамаро. Искам да покрием целия фон с тази кафява боя и след това ще видите колко по-интересно ще стане. Идеята е да го направим възможно най-реалистично и мисля, че много ще ви хареса. Така че останете до края, харесайте и се абонирайте. Нека да започваме с боядисването. Както можете да видите, кутията леко се е запотила, понеже трябваше да вдигна влажността. Очите са леко сини, цветовете са леко бледи, така че това е признак, че ще си сменя кожата, затова съм напръскал вътре, за да вдигнем влажността. Ще го оставим на спокойствие. Няколко дни ще стои така, докато си смени кожата. Какво ще правим сега? Сега ще правим унбоксинг на новия ми iPad, с който съм замислил невероятни неща. Първо ще правим плакати, имам и други проекти. Папи? Не така? Моля? Папи? Стига! Не. Абонирайте се, за да подкрепите мен и канала ми, харесайте това видео и стигнем ли 100 абоната, ще направя giveaway на фънкофилка, така че очаквайте големия giveaway, може и да се повече от една, не се знае. Добре? За целта съм взел iPad 11 инча, M5, Wi-Fi, една клавиатура, която е като кейс за самия iPad и Magic Pen, няма как без него. Добре, нека първо да отворим таблета. Любимия ми звук. Много е satisfying. Уникално тънък е, като цяло. Можете да видите колко е тънък. В кутията имаме черен кабел, предполагам, защото и самия iPad е черен, а от Type-C към Type-C. Дали имаме стикери? Обаче, това ми е интересно. Най-различни неща. Добре. Не знам дали имаме стикери. Най-вероятно не. Обаче за проектите, които съм замислил, имам стикери, които ще пращам. Така че хубаво е да си поръчате от новите продукти, които ще излязат. Към всяка поръчка ще има стикер на Python. Имам най-различни. Скоро ще има плакат за 100 абоната, който ще е лимитиран. Ще оставя линк
под видеото, когато ви представя и самия плакат. Най-вероятно тези дни ще го нарисувам. Ако искате и вие да получите такъв стикер, абонирайте се за канала, харесайте това видео, за да ме подкрепите. iPad е включен. Сега ще направим анбоксинг на Magic Pen. Нормален Magic Pen. Супер тънък, мисля, че се лепи от тази страна на iPad. Да. Няма втори писец, което нали ме очудва. По принцип, знам, че от една стара генерация мисля, че имаше втори писец, който се изхъби един. Сега не знам как е. Последното нещо, което всъщност ми е едно от най-интересните, е тази клавиатура Magic Keyboard, пак на iPad. Тя също е супер интересна. Така изглежда. Наистина много съм впечатлен. Тук има логото на Apple. Така. Това е клавиатурата. Тук предполагам, че пак има гаранции, инструкции, други неща. Ето. Как изглежда. Може да си ползваш iPad като таблет. Така че аз съм супер доволен. Ще мога да си обработвам видеята по-лесно. Така. Тя е магнитна. Добре. Също така има мишка, Space. Цяло е супер яко. Много ме кефи. Абонирайте се за канала ми. Ще се радвам да стигнем по-бързо 100 абоната, за да мога да направя giveaway на няколко фънк видео.